Така, сега започваме с монтажа на климатик. Като началото това, което ще видите, е един климатик, купен от Метро 12. Ще преминем през целия процес на монтажа, как се подвързват тръби, кабели и всичко останало. Така, започваме с монтажа на външното тяло, където не мисля, че има кой знае какво да се каже. Просто си изберете подходящо място и монтирайте климатика, като има няколко особености при монтажа. Трябва да е поне на 15 см от стената и на 10 минимум от земята. Тръбният път от вътрешното до външното тяло трябва да е поне 3 метра или поне 2,5. Не по-къс, защото това ще попречи, всичките неща, които избрах, ще попречат за правилната работа на климатик. Това, което показвам, са консумативите, които са включени, когато си купите един нов климатик от Метро, Kaufland или няма значение откъде. Вътре има гайки 4, които служат за подвързване на тръбите към климатика и към вътрешното тяло. Другото, което е включено към него, това е така наречената декоративна тапа. Тя се слага отвътре, ако е подходящо, просто за да не се вижда изкъртеното. Това е бандаж, с който се увиват тръбите, кабела и конденза. Другото е, това го наричат уплътнител за маска, нещо като маджун, което също е включено в комплекта, както и дренажна тръбичка, която слага отдолу на климатика. Така идва климатика в два кашона. Това е вътрешното тяло и съответно това е външното тяло, което е под него. Това са част от инструментите, които са ви необходими. Само набързо просто ще ги покажа. По-късно ще навлезе малко подробности кое как точно се използва. Това са манометрите. Трябва ви така дъска за правене на конуси и ето ги маркучите, които са на четвърт накрайник. А това е вакуум помпата, която също ще ви е необходима. Заземяване, S комуникация, N 0 и L е, нали, лайн фаза. Като черния кабел отива към щепсела, към захранването. Белият, който е вързан на 4T, отива към външното тяло. Като черния е само захранващ, т.е. само земя, N и L. Отива към контакта, съответно тук по същия начин се връщате. L, N и S и земя, 4 кабела. Идват като 1 и 2 не се използват. Така, нужните инструменти са ви тръборез, конусна дъска. Това всичко ви трябва за правенето на края на тръбите, отрязването съответно и правенето на конусните дъски. Вакуум помпа, най-евтината необходима, както и манометри също ви трябват най-евтините и кран. Този е като преходник, може и само преходник, но за предпочитане е да е с такъв кран, който може да натиснете вентила и да го затворите съответно. Това е преходник, който е от 1/4 към 5/16 и с него може да вържите климатика към вакуум помпата, така да може да измучите вакуума. Тук съм ги показал повечето инструменти. Като цяло общата цена на всички тия инструменти да си купите е около 240-250 лева, като има готови сетове с всичко необходимо, което ви трябва: помпата, манометрите, преходниците.
Сега, когато включите помпата, трябва да сте затворили синият кран, който е отляво, който сега виждате. Той е затворен, вързали сте синия маркуч към климатика, жълтия съответно, който е в средата на манометрите, отива към помпата. Когато кранът е затворен, пускате помпата. След което развивате крана и отваряте. Тогава климатика почва да вакуумира. Както виждате, синия маркуч е вързан. Този кран е отворен, за да може да изсмучи целият въздух, който е вътре по тръбния път. Това нещо го оставяте около 30 минути да смучи вакуума, след което затваряте синия кран, спирате помпата и чакате 1 час. Манометърът трябва да показва минус 30 и така да показва 1 час. Когато всичко е готово, просто затваряте долу червеното кранче, сваляте маркучите и пускате фреона. Само това, което искам да спомена е, че вътрешното тяло трябва също да е поне на 15 см от тавана. Тук не е точно така, но са приблизително 12.